Майстора се е изморил, няма сила да влиза в басейна вече. Тъй го майстора тука. С бирата си, сега че му правиме цацата тука. На здраве, майсторе! Ето е Силва тука. И Тихомирчо ловат риба. Кой ти каза, че не се вижда? Да снимам банята се? Se senti tutto cosa sta dicendo lui. Oh. Хайде. Влизаме тук да видим майстора какво направил сега. Росен. Видяхте в колко ано стане била банята. Вече почва да се оправя тук, изглежда малко по-добре. Направихме и прически тук, фризури, гримове, червила. Ако на някой му трябва майстор, ето го тук на вашето внимание. Може да го потърсите. Росен се казва, град Видин, квартал Нов път ли беше? Как беше там? Ето къде ме служи тази тук да си бием главата. Че стане. Чакай да ги видим тия скитните сета. Показах ви работника Росен, а сега ще ви покажем мързеливците какво правят. Ето ги те. Мързеливците са на басейна. В басейна. Ей, на Тихомир Девеле.